Като крайна цел в този матч, благоприятен резултат за нас. Продължаваме напред. Ще чакаме жребия и ще се борим за купата и за първенството да влезем в първата шестица. За този матч с Левски, след няколко дни, по-специален ще за тебе и какво очакват? По-специален? Всеки матч е важен. Все пак, знаете, като се играе срещу водещи отбори в България, зарядът е малко по-особен. За нас този матч е много важен. Тези три точки много ще ни помогнат в борбата за да влезем в шестицата. Почти цялото второ по време игра като десен бек, как се чувстваш в тази позиция? Това е просто така се наложи, защото Стефан висеше с картон, така че се надявам повече да не се случи за напред. Оставащо малко до зимната пауза, има ли вече натрупана умора в вас футболистите? Терените стават и все по-тежки за игра. То умора няма как да няма в футболистите, защото знаете, в Варна терена е тежък. Тук също днес беше много тежък терен, но както се казва, има още 10 дни, ако трябва и на мускули ще ги изкараме тези два матча, които остават. Тези два матча обаче са срещу Левски и ЦСКА. Просто така е програмата. Нека мине първо събота и след това, дай Боже да бием, след това ще мислим за матча ЦСКА. С оглед малката точкова разлика, можете ли да се пребоите за първите шестица? Ние, докато имаме теоретични шансове, ще се бориме, така че, както казах, всеки един матч играем за трите точки. Надявам се, като минат пролетта първите три кръга, да сме в шестицата и след това да играем срещу по-силните отбори в Агро. Продължавате напред за купата на България. Така днес труден ли беше матч срещу Славия, защото завърши се пак наравно, допуснахте два гола, също толкова колкото отбелязахте? Да, целта беше да продължиме. Единствената нагласа ни беше. Дойдохме не да завършиме наравно или нещо да се браниме. Дойдохме да играме футбол, да спечелиме и крайната цел е изпълнена. Продължихме. Предстои матч с Левски, какво очакваш? Да, предстои ни се два дена матч с Левски. От този момент вече сме с мисълта за този матч. Надявам се всички ние да осъзнаваме какво ни предстои. От тук нататък всеки матч, за да искаме да изпълним целите шесто място, първата шестица е финал за нас и излизаме на 1000% да може да спечелим този матч. А смяната ти беше по повод съхранение на силите за матча с Левски или поради други причини? Да. Това беше изцяло. Говорихме преди това и с треньора, ако има добър и благоприятен резултат в течение на матча, да ме съхрани. Даде почивка така и на други момчета, защото ни се натрупаха тежки матчове на тежки терени. Виждате и този терен, и в Пловдив беше тежък, и в събота ще е много тежък на тича, така че надявам се да сме готови на 100%. Обикновено матчовете са по-тежки за гостуващите отбори на тича. Това ли ще е едно от предимствата за вас в този футбол? Вижте, Сане, не мога да коментирам другите отбори, какъвто за нас, такъв е и за тях. Може би ние сме така с една идея по-подготвени за тежкия терен, но излизаме 11 срещу 11 на тежък терен и вече характер, воля, надявам се, крайна сметка и да излезем крайни победители. До края на годината имате и матч с ЦСКА, името се спекулираше да се върнеш по червените. По-специален ще е този матч за теб? Вижте, не мислиме в момента и аз за този матч. Много ни е изключително такъв Рубикон ни се явява матча с Левски, така че до матча с ЦСКА трябва да минем през Левски и оттам натам ще се видят на къде отиват нещата за нашия отбор. Целта. Да, това не беше целта. Дойдохме тук с една единствена мисъл да продължим напред в турнира. Имаш ли нещо, с което Славия ви затрудни в днешния двубой? Често да се призная, второто по време ни затрудниха. Ние малко и физически отпаднахме на този тежък терен и имаше около 15-20 минути домакински натиск, което е нормално, но радващото е, че издържахме и не допуснахме загуба. В събота ви предстои още един тежък матч, ще издържите ли физически, а и психически, защото се борите за шестицата? Надявам се, всичко зависи от нас. Нашият терен също е доста тежък. Ние сме свикнали, трябва да се пригодим по-добре от съперника, за да може да спечелим този важен матч.